Не започва. Сега вече започва. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Святия Дух и Дева Мария и стана човек, и бе раснат за нас при Понтий Пилат, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Святия Дух Господа, животворящия, който от Отца изхожда, на когото се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Цялата си душа благославяй Бог, името му хвали, както никога досега, името му хвали. Душата ми ще хвали Тебе, или причини имам за това. Цялата си душа благославяй Бог, името му хвали, както никога името му хвали. С любов изпълнен дълготърпелив си, така велик и нежен си, за добротата ти ще пея вечно. Хиляди причини имам за това. Цялата си душа благославяй Бог, името му хвали, както никога досега, името му хвали. Когато изгубя сили и пътят ми е в своя край, пак душата ми ще хвали Тебе. Хиляди години и през вечността.
цялата си душа, благославяй Бог, името му хвали, както никога досега, името му хвали. С цялата си душа, благославяй Бог, името му хвали, както никога досега, името му хвали, името му хвали, името му хвали. Нека си спрем да се молим. Благославяме Те, Боже, тази сутрин. Благодарим Ти, че си ни изкупил, създал си ни. Боже, дал си ни живот, вдъхнал си в нас жизнено дихание, вдъхнал си в нас от Святия си Дух, изкупил си ни за нов живот и си ни призовал в Твоето царство. Татко, благодариме Ти тази сутрин, че можем заедно пред Тебе и в Тебе да стоим и да се покланяме. Боже, в името на Исус сега се моля всеки човек на това място да преживее мощното Ти действие, Боже, изцелително, освобождаващо, Боже, подкрепящо немощите ни в името на Исус. Боже, моля се, нека няма човек, който да остане вън от Твоето действие тая сутрин, вън от Твоето присъствие тая сутрин. Моля се за всеки човек, който слуша по интернет, моля се за онези от нас, които не са между нас. Боже, да ги посетиш тая сутрин, Боже, и да бъдат в Твоето присъствие, да бъдат здрави, Господи, чрез Твоето изцелително действие, да бъдат свободни, Боже, чрез помазанието Ти, което струшава всеки хомот. Ние се молиме сега в името на Исус Христос, църквата Ти в този град да расте силна. Боже, да благославяш децата си в този град. В името на Исус ние се молим за тази нация. Боже, молим се за вярващите по цялата земя. Господи, за хората, които в момента са преследвани заради вярата си, за страдащите. Боже, в името на Исус Христос, ние се молиме да направиш църквата си славна, свята, да я издигнеш, Господи, и тя да триумфира с Твоето име. В името на Господ Исус Христос, в името на Бог Отец и Святия Дух. Амин. Той царствено блести, с величието си. Радвай се, земя, радвай се, земя. Той гони светлина и всяка тъмнина трепери ознака на мощния му глас. Велик е Бог, толкова велик е Бог, без да сме велик е нашия Бог. От век до век стои и времето държи. Начало е и край, начало е и край. Един в три лица, Отецът Сина, въвървяхмето, въвървяхмето. Велик е Бог, толкова велик е Бог, без да сме велик е нашия Бог.
тъмнината на нощта ти изговори светлина. Свят Дух, Син, Баща, единна Троица, не сля и не раздели, свещена истина, любов съвършена, надежда за света. Татко, над всичко си ти, сред нас изпрати своя син. На земята той дойде, при теб да ни заведе. Любов, твърда надежда за нашето спасение, за весь света премина, чудно въплатен, трима в едно завинаги. Пречудна любов приемаме и Баща, Син и Дух, като песен във вечността. Ти пленяваш нашите сърца. Преклонени стоим пред тайната свята, чудото, което си ти, и силата на прегръдката вечна прави ни силни, надежда дава ни. Трима в едно завинаги, пречудна любов приемаме ни. Баща, Син и Дух, като песен във вечността. Ти пленяваш нашите сърца. Трима в едно завинаги, пречудна любов приемаме ни. Баща, Син и Дух, като песен във вечността. Ти пленяваш нашите сърца. Святи Дух, води ни ти в Твоята истина. Съветник, утешител, държиш ни за ръка. Учи ни да познаем Твоите пътища, божествено единство да стои в надеждата. Трима в едно завинаги, пречудна любов приемаме ни. Баща, Син и Дух, като песен във вечността. Ти пленяваш нашите сърца. Трима в едно завинаги, пречудна любов приемаме ни. Баща, Син и Дух, като песен във вечността. Ти пленяваш нашите сърца. Запей с благодарности и Господа прослави за нас.
всичко това извърши Той за мен. Бях беден, сега богат съм, слаб, Той ми даде сила, всичко това извърши Той за мен, за без благодарности и Господа прослави за нас. Той пожертва своя Син Христос за без благодарности и Господа прослави за нас. Той пожертва своя Син Христос. Бях беден, сега богат съм, слаб, Той ми даде сила, всичко това извърши Той за мен. Бях беден, сега богат съм, слаб, Той ми даде сила, всичко това извърши Той за мен, за мен. Стигам аз ръцете си към Теб, Те прекрасен си Ти, Бог на чудеса. И всичко тук изпълвай с духът си, нека силата Ти слезе мощно над нас. Вярвам в Теб, Исус, в Твоето дело в мен. Вярвам в Теб, Исус, в Твоето дело в мен, в мен, в мен. Приеми цялата слава, приеми цялата почит, Исус, скъп Божи Син. Приеми цялата слава, приеми цялата почит, Исус, скъп Божи Син. Издигам аз ръцете си към Тебе, Ти прекрасен си Ти, Бог на чудеса. И всичко тук изпълвай с духа си, нека силата Ти слезе мощно над нас. Вярвам в Теб, Исус, в Твоето дело в мен. Вярвам в Теб, Исус, в Твоето дело в мен, в
Божий син, прими цялата слава, прими цялата почит, Исус, скъп Божий син, прими цялата слава, прими цялата почит, Исус, скъп Божий син. Вярвам в Теб, Исус, в Твоето дело в мен. Вярвам в Теб, Исус, в Твоето дело в мен. В мен, прими цялата слава, прими цялата почит, Исус, скъп Божий син, прими цялата слава, прими цялата почит, Исус, скъп Божий син. Прими, Боже, цялата почет. Благодарим на хвалението. Сведем за малко го да се помолим. Боже, моля те в името на Исус сега, духът тази сутрин да говори на всеки един от нас. Молиме се, въпреки немощното ми тяло тази сутрин, Господи, Твоето действие да бъде силно на това място. В името на Исус. Татко, всеки ум да бъде отворен, всяко сърце, Господи, да бъде почва добра за Твоето Слово. И Боже, аз се моля за свобода тази сутрин за всеки човек на това място и за всеки, който слуша. В името на Исус. Амин. Днес искам да насоча вниманието ви към темата за греха. Това е една от централните теми на християнското учение и въобще една от най-важните теми за разбиране на Божия изкупителен план. В самото начало съзнавам, че това е много обемна тема и няма как да я изчерпим в една проповед, но днес се надявам поне да повдигнем завесата, да въведем за размисъл. Какво представлява греха? Как идва и повлиява живота ни? Какви са последствията от греха и как да му се противопоставим? Има музикално оформление тук. Някой ще каже, защо трябва да проповядваш за това? Защо не проповядваш нещо положително? Като, например, за Божията любов, за Божията добрина, за Божията изкупителна сила, за благодата на Бога. Но напротив, точно това ще правим. Защото вижте, проповедта на Христос, въплатеният Бог, дошъл не за да съди света, а за да бъде светът спасен чрез Него. Дошъл, защото толкова възлюби света, че Бог даде своя единороден син за жертва, за спасение на цялото човечество. Проповедта на Христос, въплатения, любящ Бог, започна с призив за покаяние. Покайте се, защото наближи небесното царство. Така че покаянието се явява първа крачка към срещата ни с Божията любов, защото покаянието отваря сърцето на човека за изцеление от най-страшната болест на човечеството – греха. Какво е покаянието?
Покаянието е промяна на посока на живота, отказ от греха и връщане към Бога. И тази проповед на Христос не дойде сама. Тя дойде с вестта за благоприятния ден Господен, в който Христос каза: днес се изпълни това в вашите уши. Кое? Свобода от връзките на греха, от робството на греха. И е важно да разбираме, че Бог чрез своето изкупително дело спасява човека не въпреки греха, а го спасява от връзките на греха, от робството на греха, от оковите на греха. Така че темата за греха, макар и непопулярна в съвременните църковни амвони, никога не е преставала да бъде актуална. Защото грехът е белязал цялата човешка история. Всеки човек, роден под слънцето, всеки един от нас в тая зала, търпи последствията на греха. Всеки един от нас. Раждаме се в болката и в страданието на нашите майки. Борим се за оцеляване в битка с болести, с генетични изменения. Водим постоянна борба с природните стихии и климатичните промени. Земята трудно ни дава плодовете си. Нали? Градушки, вредители и болести унищожават реколтите ни и домашните ни животни. Но за сметка на това плевелите растат като луди. Тялото ни се разваля от употреба. С възрастта краката, ръцете ни отслабват, зрението и слуха ни всичко, което ние сътворяваме с ръцете си, всичко, което успяваме да построим, с времето се разваля и руши. Но най-страшното поражение, нанесено на човека, е смъртта. Тази обреченост на живота, която също е непосредствен плод на греха. Самата мисия на Христос, Божието изкупително дело на Бога, въплъщението, кръстната смърт и възкресението, имаше за цел справяне с какво? С последствията от греха. Избавяне на творението от последствията на греха. И все пак, в съвременното постмодерно общество не е лесно да говорим за греха. Съвременният човек възприема думата грях като нещо старо, архаично, неразбираемо и дори неуместно. Още повече, че голяма част от онези действия, отношения, начини на живот, за които Библията казва, че са дела на плътта, които водят към смърт според обществения морал, са естествени и не се считат за укорими. А дори някои вече ни се налагат като норма на съвременен начин на живот, личен избор и лична свобода. И ако за някои неща апостол Павел пише в посланието си към ефесяните, че са неща, за които е срамно дори да се говори, днес всичко това ни се натрапва от всякъде, през социални мрежи, през интернет, през музика, телевизия, филми, по улиците, в разговорния език. Авторът на посланието на евреите пише в глава 12-14 стих: стремете се към освещение, без което, забележете, никой няма да види Бога. Процесът на своето освобождение от всякаква религиозност, а по този начин и от всякаква отговорност към Бога, какво е направил света? Човечеството е загубило библейското разбиране за святост. Не говорим само за притъпяване на чувствителността ни към реалността на греха, не просто търпимост към греха, но грехът е прегърнат като част от човешката идентичност и начин на изразяване. В днешния свят да се изправите и да наречете едно действие грях, да посочите едно действие за грях, това провокира вина у извършителя и е съществено навлизане в личната му сфера. Това се приема за обида, приема се за осъждане, нещо, което обществото избягва, защото какво правим по този начин? Поставяме под съмнение неприкосновената му лична свобода. Навлизаме в неговата лична сфера. Съвременната психология, заедно с армия от коучинг
учители, програми за усъвършенстване и лайфстайл инфлуенсъри ни учат да поставим себе си в центъра, да обичаме себе си, да се самоопознаваме, да се самооценим, да се преоткрием, да бъдем себе си и да не правим компромиси с нуждите си, с потребностите си. Така, какво става? Подхранваме себичността и наред с нея амбицията и алчността като неизбежни, дори желани качества в борбата за успех и за признание. И така имаме една масова пропаганда, в която чрез общия отпадък на обществения морал, чрез еротизираната култура, чрез филми, чрез музика, чрез социални мрежи, ни се налага един различен и противен стандарт на живот, противен на Бога стандарт на живот и междучовешки отношения, в които грехът, забележете, не изглежда като нещо лошо, като нещо грозно, но грехът изглежда бляскав и секси, а светостта стои въгъла срамежлива, считана за скучна, за смешна, за изостанала и дори за отблъскваща. Когато четем свещеното писание, събрано в книгите на Библията, ще видим, че то нарича грехове, именува като грехове неща, които нашето общество смята за нормални, общо приети. Защитавани са и са насърчавани. Защитавани са даже от закона. И тук, за жалост, законодателството на Европейския съюз е доста напредничево в тази посока. И затова искам малко да поговорим, преди да говорим за механизмите на греха, механизмите, по които грехът навлиза в живота ни, да поговорим за доброто и за злото. Бог е абсолютното добро. Абсолютното благо. В Него е светлината и истината. В Него няма никаква тъмнина. Доброто е красиво и светло. Дори тогава, когато изглежда слабо или когато страда. Злото е противно на Бога. То не е само зло по същност, но то е в действителност грозно, изродено и разлагащо се. И това е действителната духовна картина. Грехът е зло и като всяко зло е грозен, но той ни се предлага като нещо красиво и добро. Съвременната култура какво прави? Прави злото да изглежда романтично, прави го примамливо, прави го несправедливо преследвано, невинно на вид. Вижте част от езика на съвременната култура в изрази като сладък грях, красива или невинна лъжа, греховно удоволствие, невинно прегрешение, сладки забранени неща, адска красота, нали? Дизайнерска дрога. Тези изрази в някаква степен естетизират греха, правят го да изглежда поносим, примамлив и желан. В съзнанието на съвременния човек думата грях е излъскана и тя вече е символ на страст и удоволствие. А за един млад човек да е лошо момче или лошо момиче е даже комплимент. Грехът не идва до нас в мръсни парцали, грозен и смърдящ, такъв какъвто е. Той идва модерно облечен, в стилна опаковка, в луксозна бутилка. Идва с маркетинг и естетика, парфюмиран. С скъп френски парфюм. Грехът вече не се крие. Той дефилира по подиума и приковава вниманието. И както дяволът според писанието променя образа си на светъл ангел, така и грехът е подменил лицето си. Не носи рога и огън, а парфюм, усмивка, туник, малко фотошоп и филтър в Инстаграм. Грехът не носи табела, аз съм грях. Идвам да те убия. Ето ме, тук съм.
но идва под лозунги от типа бъди себе си, отдай се на желанието и хаштаг щастие. Ако само преди няколко десетилетия са били немислими и обществено укорими неща като изневярата, сексът с непълнолетни, хомосексуалните връзки, ако само преди няколко десетилетия девствеността в младостта, това да се опазиш за брачния си партньор, се е считало за стандарт, днес в масовия морал сред по-младите хора и сред хора от моето поколение се счита за абсолютно приемливо да имаш безразборни връзки, да пробваш всичко, защото знаете този лозунг веднъж се живее. А знаете ли, че законодателството, наказателният закон в България не преследва секса с непълнолетен, ако е доброволен акт от страна на непълнолетния? Налице е една тотална комерциализация на слабостите ни. Индустрии шумно промотират и печелят от човешките зависимости. Хазарт, порно, бързи кредити, безконтролно потребление. Лайфстайл културата, която подхранва гордостта, завистта, алчността и материализма. Хората вече харчат не защото имат някаква потребност. Хората харчат, защото трябва да се впишат. Вижте масовия морал, какво казва. Ти си провал, ако си млад човек и все още си девствен. Ти си задръстен, ако на 14 или 15 години не си пробвал твърд алкохол и не можеш да пиеш достатъчно. Не пушиш, не си пробвал някой от модерните вещества. Ти не си мъж, никакъв, ако не си спал с достатъчно жени. Ти не си демократичен и си буквално човекомразец, ако не приемеш парада на хомосексуализма и новата нормалност на различните. На мен са ми казвали, ти не пушиш, не пиеш достатъчно, не ходиш по чуждо, предвид имам чужди жени. Това твоето живот ли е? Лозунгът веднъж се живее, оправдава всяка безотговорност и превръща удоволствието и притежанията в фалшив смисъл на живота. Вижте, съвременното християнство често казва, Бог те обича такъв, какъвто си. Но знаете ли какво? Пропуска да добави, но те призовава да не останеш такъв. Ние сме Божие творение, създадено с цел. По Божия образ, с предназначение и идентичност, придадени ни от Бога. Бог не е призовал човекът да остане роб на падналата си природа, а да бъде ново създание в Христос, да се преобразява в образа на Христос, да не се подчинява на страстите си, но да обновява ума си и да придобива ум Христос. Като християни, наша основна грижа е да развиваме нетърпимост към греха. Да разбираме, че грехът във всички негови форми и прояви в живота ни воюва срещу идентичността ни, срещу Божия образ, помрачава Божия образ в нас, изкривява смисъла и целта на човешкото съществуване, разрушава връзката ни с Бога, взаимоотношението ни с Бога, с близките и като краен резултат отнема живота на завладените от него. Какво е грехът? Популярното, но непълно схващане за греха е, че това е нещо забранено от Бога. Какво каза Бог в градината на Адам? От всяко дърво в градината можеш да ядеш, но от това не дей. Ако спрем до тук, ще имаме просто списък от забранени неща. Списък с правила и ограничения, неща, които не трябва да се нарушават. Но грехът не е само нарушение на нормативна разпоредба или на Божията заповед. То е нещо много по-дълбоко и лично. Истинско разбиране за греха можем да имаме само ако го разглеждаме в контекста на взаимоотношението ни с Бога. Във връзката Бог-човек.
Бог, любящият Творец, е създал човека за специална връзка. Взаимоотношения в свобода и любов, в което човекът да разгърне своя потенциал за богочовешко съществуване в вечността. Едно свободно и любящо отношение с Бог. В своята същност грехът е непокорство и Библията го приравнява с идолопоклонство. Защо? Защото в контекста на взаимоотношението с Бога грехът е като измяна, липса на вярност във взаимната лична и любяща връзка на човека с Бога. Грехът е като изневяра в брака, предателство, което разрушава доверието и близостта и ни отчуждава от Бога. Това е основният проблем. Грехът не просто нарушава закона. Грехът нарушава връзката на любов с този, който те е създал и те обича. В едно семейство, когато обичаш, ти научаваш онези неща, които се ценят от другия. И ако желаеш да имаш здрава и хармонична връзка, и ако наистина имаш любов към другия човек, те стават също толкова важни за теб, колкото са за него. Аз се научих да събирам разделно. Това, въпреки много честото ми убеждение, че всичко заминава на едно и също място. Моята жена толкова държи на този начин на събиране, че аз не смея в момента да изхвърля нищо, преди да я питам това къде я го сложа. Защо? Защото това е важно за нея. Защото това е нещо, което е част от нейната ценностна система. И затова то става ценно за мен. Не случайно Христос какво казва? Ако ме обичате, ще пазите моите заповеди. Нали? И така, историята за прародителския грях не спира с забраната не яш от плода на това дърво, но продължава с какво? С загрижеността на Бога. Защото ако ядеш от това дърво, ще умреш. Тук искам да акцентирам на това какво са Божиите заповеди и как трябва да възприемаме Божиите заповеди. Те не са списък от забрани и ограничения. Не са плод на каприз, на желание за контрол от страна на Бога към човека. Божиите заповеди са пътеводител, който ни показва пътя към живот в истинска свобода и любов. Те са граници на Божията любов, които да ни опазят. Те защитават човешкото достоинство, взаимоотношенията ни и нашето най-дълбоко призвание. Прекрачването на тези граници на Божиите заповеди е отказ да се доверим на този път, отказ да живеем в хармония с Бога и Неговия замисъл за нас. И вижте механизма, по който действа греха. Наистина ли каза Бог да не ядете от това дърво? И много хора днес четат писанието и срещат дефинициите за дела на плътта и там подробно се изброяват тези дела на плътта и кои неща са грях и кои не бива да бъдат допускани в живота ни и задават същия този въпрос. Наистина ли Бог има предвид, че точно това е грях? Наистина ли Бог има предвид, че точно от тези навици и връзки трябва да отстъпим? Може би това е казано в друг контекст, при други обстоятелства, за други хора. Може би това е частното мнение на апостол Яков или на апостол Павел. Христос такова нещо казвал ли е? Може би има нещо друго предвид. Той Бог по принцип ли го казва или там само за случая? А има и такива, които се изживяват като богослови или по-скоро философи и за да оправдаят слабостите въобще под съмнение поставят автентичността на библейския текст, верността на преводите, пък може през годините църквата да ги е изменила. Тия книги са писани, преписвани по-късно, незнайно от кого и как. И все пак хора са решавали, че са канонични. Или в един по-напреднал стадий на греха. Ама нали Той ме е създал такъв, с тази слаба черта в характера ми или с моите похоти и моите страсти. Нали Бог е любов и иска да съм щастлив. Защо иска да ми отнеме това, което ме прави щастлив и ме успокоява, например? Не, Бог не ни е създал със склонност към греха. Той ни е създал да бъдем Негов образ и Негово подобие.
и да се усъвършенстваме в Неговата святост. Няма истинско щастие в греха. Но грехът е покварил и изменил естеството ни. И в развитието си той се сраства с човека до толкова, че жертвата започва да приема страстите и похотите, делата на плътта като част от характера си и от природата си. Божията любов ни приема такива, каквито сме, но не за да останем същите. Не за да се идентифицираме с стария човек, в плен на страстите и греховете, а за да се преобразим в образа на Христос. Да умре стария човек и да живее новото създание в нас. Четем в текста, че Ева беше привлечена от красотата на този плод. И от обещанието за нещо красиво, вълнуващо и дори полезно, което щеше да й се случи, когато вкуси от този плод. Говорехме, че грехът има фалшив образ и обещава да бъде прекрасен, да бъде вълнуващ, да ни предаде стойност в очите на слепите, нали? Да ни доведе до някакво щастие. Библията ясно ни показва този процес. А всеки, значи това е Яков, 1 глава от 14 до 15 стих. Прочетем и някой стих. А всеки се изкушава, като се завлича и подлъгва от собствената си страст. И тогава, когато страстта зачене, ражда грях, а грехът, като се развие напълно, ражда смърт. Когато страстта бива оставена да овладее човека, резултатът е грях, нарушаване на Божия ред и воля. И в крайна сметка, когато грехът завладее живота, той води до духовна и до физическа смърт. Отделяне от източника на живота, това е смъртта. Отделяне от източника на живота, който е Бог. Живота е само в Бог. Извън Бог няма живот. Борбата с греха е толкова важна, че когато Христос учи учениците си как да се молят, той включва в тази молитва молба към Бога да ни пази от изкушенията. Това ни учи да търсим Божията помощ и защита, за да не попаднем в капана на греха и да можем да устоим на силите, които се борят срещу нашето духовно здраве и срещу нашата връзка с Бога. Трябва ясно да разбираме, че духовната реалност не е абстракция. Води се истинска война за душите ни. Битка между силите на светлината и тъмнината, между живота и смъртта. И в тази война изкушенията и страстите на плътта са силни оръжия, насочени срещу нас. И така, да се върнем на апостол Яков. Страстта зачева и ражда грях. Грехът влиза тихо, като избор. Изглежда малък, изглежда временен и личен. Но ако му дадем място, той следва ясен духовен механизъм, който ни превръща от хора, които грешат, в хора, които се идентифицират с греха си. В началото грехът е отделно действие. Просто се случи. Случи се. То може да е изкушение, на което не сме успели да устоим, може да е момент на слабост, може да сме били подведени от връзките си с други хора, но след това той лесно се повтаря. И всеки път, когато го повторим, ние улесняваме следващия път. И така се случва това, за което говори Христос. Който върши грях, роб е на греха. Неусетно грехът е станал навик. Започваме да го приемаме като част от живота си, макар че все още осъзнаваме, че е нещо лошо и чувстваме вина. Може дори да търсим възможност да го повторим. Постепенно съвестта ни, какво се случва с нея? Тя се притъпява, приспива, а грехът започва някак да се вписва в нашата вътрешна система от ценности, става приемлив. И вече го търсим, и вече търсим вариант, в който да го защитим. Така го приемаме за част от нашия характер. И тогава навлизаме в последния етап. Момента, в който човек започва да се самоопределя чрез греха и той се превръща в част от неговата идентичност. Когато грехът стане идентичност, покаянието вече не е изход, то е заплаха. Ако грехът определя кой съм аз, тогава да го оставя
означава какво? Да загубя себе си. Така човек започва да защитава греха със същата сила, с която защитава собствената си личност. Това е форма на пленяване на ума. Загуба на разграничението между същност и падение. Може би няма да имам време да премина във втората част. И ще го оставя за следващия път. Исках да ви говоря за изкушенията на Христос. Какво ни предупреждава Библията за греха? Да, ще го оставя това за следващия път. Ще има втора част на тази проповед. Какво ни предупреждава Библията за греха? Пророк Исаия в 59 глава 2 стих ни казва, че грехът ни отделя от Бога. Христос, цитиран в Евангелие от Йоан, казва, че който върши грях, роб е на греха. Апостол Павел в 6 глава 23 стих на Римляни казва, плодът на греха е смърт. Грехът носи духовна смърт и отчуждение от Бога, но не само. Грехът носи отчуждение от близките ни, отделени от църквата, като тяло Христово, дори от самите нас, като унищожава собствената ни идентичност. Подменя истинските стойности в живота ни, истинските ценности и ни приспива за последствията. С времето грехът приспива съвестта на човека и притъпява усещането за отговорност и нуждата от покаяние. Прави човека безчувствен, себичен, нечувствителен към другите, към Божия призив и към собствената си безопасност. И отново апостол Павел в посланието към римляните, това е Римляни 8 глава 13 стих, казва, ако живеете по плътта, ще умрете, а ако чрез духа умъртвявате делата на тялото, ще живеете. Особено когато сме млади, си мислим, че живота е пред нас и ни предстоят едни сигурни поне 70 години. Мислили ли си го това? Аз съм си го мислил. Достатъчно време, за да сменим курса на живота си. Да се наживеем според стандартите на този свят и да не позволим на греха да ни убие. Някак си да ни подмине. Средната продължителност на живота в България е приблизително за жените 80-82 години, за мъжете 73-75. И това някак звучи успокояващо. Но вижте, тази средна продължителност, тя затова е средна, защото не ти е гарантирана. Там има хора починали в бебешка възраст и хора починали като дядото на моята съпруга на 92 години. А има и други над 100 години. Точно днес, на 10 август, семейството има тъжна годишнина, моето семейство. От смъртта на моя брат, починал малко след като навърши 16. Животът не е гарантиран на никой. Беше шок за мене. Беше време да се опомня. На 17 вече бях християнин. Ние не знаем кога и къде земния ни живот и път ще свърши. И затова, хора, не си играйте игрички с онова, което може да ни убие и да изблъска, буквално да изблъска Бога от живота ни. Библията ясно учи, че грехът има сериозни последствия, но също така представя път към изцеление чрез вяра, покаяние и Божията благодат. Апостол Петър във 2 Петрово 3 глава 9 стих ни казва: Бог не желае никой да погине, но всички да дойдат до покаяние. И така, какво трябва да правим в живота си? Първо да се смирим и да се покориме на Божията воля, на Божието Слово. Къде ще открием Божията воля? Ще открием в Писанията. Защото там Бог се е проявявал в живота на хората, те са записвали тая Божия проява и ние виждаме Божието действие, виждаме Божията воля и виждаме Божието Слово към човечеството.
Бог на горделивите се противи, казва Библията, на смирените дава благодат. Освещаващата благодат на Бога е на разположение на всеки човек. Но на кой човек? На смирения човек. За целта трябва да разпознаем онези неща, които Библията сочи като грях, и ако сме ги допуснали в живота си, да смирим себе си, да приемем, че не ние, а Бог е прав, а ние грешим. Да отстъпим от тези неща. Христос казва, ще познаете истината и истината ще ви освободи. Но трябва да бъдем смели да се изправим пред истината. В молитвата си за всеки повярвал в 17 глава на Йоанна, Христос се моли: Отче, освети ги чрез истината, защото Твоето Слово е истината. Освещение, освещаващата благодат ще намериме тогава, когато търсиме да откриваме волята на Бога в Писанията. На второ място, да признаем и изповядаме греховете си. Има ли грях, който е непростим? Как мислите? Има ли непростим грях? Аз вярвам, че има. И това е неизповядания грях. Това е непростимия грях. Притчи 28 глава 13 стих казва: който прикрива греховете си, няма успеха, който ги изповядва и оставя, намира милост. Третото нещо, което съм си записал да кажа за изход от тая ситуация, е да се приближаваме при Бога, да се противим на греха. Когато установим, че имаме грях в живота си, или установим, че има в живота ни предпоставки за грях, провокиращи слабостите ни. Това може да са взаимоотношения, може да са места, които посещаваме, може да са места физически или виртуални, определени категории филми или литература. Да бягаме. Помните ли как Йосиф избяга от жената на своя господар? Йосиф не влезе в преговори с нея. Виж, ти си много красива, аз много те харесвам, обаче аз тук, виж, съм вярващ човек. Нали? Той буквално избяга и остави. Тя буквално скъса част от дрехата му или остана дрехата му в него. Това е начина, по който ние трябва да бягаме от греха. Това е начина, по който ние трябва да се отнасяме с изкушението. Да бягаме, хора. И четвъртото нещо, толкова важно, да разбираме нуждата си от свързване в тялото Христово. Църквата, в която черпим от Божията освещаваща благодат, като част от тялото. И сега ние ще правим точно това. Ще участваме в Господна трапеза, където какво си припомняме? Че сме части от, не от събрание просто, не от клуб по интереси, не просто от една деноминация, от една църква. Ние сме част от тялото на нашия Господ, по-отделно части един на друг, свързани в жива, органична връзка, в жив, свръхестествен, богочовешки организъм, в който тече кръвта на Христос, в който Божията благодат е изобилна, в който Христос, изкушен във всичко, може и на нас, изкушените и влизащите и борещите се с греха, да помогне. Нали така? Когато приемаме елементите, хляба и виното, тялото и кръвта Христови, тая сутрин, нека разбираме, че по един свръхестествен начин участваме в това тяло и черпим от този живот. Добре, нека сега се помолим да изповядаме греховете си пред Бога. Боже, молим се сега да ни простиш всичко, в което сме съгрешили в думи, в мисли, в дело. Всеки път, когато не сме се покорили на Твоята воля, за всеки път, когато сме пренебрегнали Твоето Слово, Господи, и сме правили неща, за които знаем, че не е трябвало да ги правим, или е трябвало да знаем, или сме били небрежни, или самоуверени, и сме ходили и сме били по ръба в съприкосновение с греха. Боже, молиме Те в името на Исус, прости ни
И помогни ни, Господи, освободи ни от връзките на греха. Молиме се, Боже, да ни изправиш пред истината и да ни дадеш сила да се покаем за всяко нещо, да обърнем живота си за всяко нещо, от всяко нещо, което ни е отделяло от Тебе, от връзки, от навици грешни, от зависимости. Боже, моля се в името на Исус Христос за всеки човек на това място и всеки, който слуша тая проповед. Моля се, Господи, наистина да подействаш мощно в живота ни и, Боже, да бъдат струшени оковите на греха в живота. Оковите на робството на греха в живота ни. И сега, когато пристъпваме към Господната трапеза, Господи, се моля, наистина, нека всеки човек да бъде изпълнен с това разбиране за участието си в Твоето тяло, с това разбиране за участието си в Твоя свръхестествен живот, с това разбиране за включването си в този поток от Твоето действие на земята. В името на Исус, Татко, се моля. В името на Господ Исус Христос. Амин. Господ кани на тая трапеза всички, които го обичат и се каят искрено за своите грехове. През нощта, когато бе предаден, Господ Исус взе хляб и като благодари разчупи и го даде на своите ученици и каза: вземете, яжте, това правете за мое възпоминание. След това взе чашата след вечерята и каза: пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която се пролива за прощаване на греховете. Това правете за мое възпоминание. Господи, излей святия си дух върху нас събраните тук и върху тези дарове и хляба, на хляба и виното. Направи ги за нас тяло и кръв Христови, така че да бъдем за света тялото Христово, изкупено чрез Неговата кръв. Чрез духа си ни направи едно в Христос, един с друг и едно в служението на целия свят, докато Христос дойде с окончателна победа и ние празнуваме на Неговото небесно пиршество. Чрез Твоя свят Син, Исус Христос, с Твоя святи дух, в Твоята свята църква, цялата чест и слава е Твоя, всемогъщи Отче, сега и вовеки. Амин. И сега ще помоля Владо и Емо да раздадат даровете.
Нека тялото и кръвта на нашия Господ Исус Христос ви пазят за вечен живот. И сега нека се помолим със след причастната молитва. Вечни Боже, благодарим Ти за това свято таинство, в което Ти даваш себе си за нас. Дай ни да отидем в света със силата на Твоя дух, да отдадем себе си за другите в името на Исус Христос, нашия Господ. Амин. Добре, сега ще пеем една песен, през което време ще направим нашите дарения. На цялата земя царуваш Ти, на всяка планина, на царя краси, на моята молба и Боже моя вик е да царуваш мен и Ти, царувай мен със сила Ти, на всеки нов мой ден, над моите мечти. Всичко в мен владееш Ти, царувай в мен отново Ти. Нека всичко в мен, всичко в моя път отразява Те и Твоята красота. Изпълвай Ти всичките ми дни, царувай в мен отново Ти, царувай в мен със сила Ти, на всеки нов мой ден, над моите мечти. Всичко в мен владееш Ти, царувай в мен отново Ти. Нека всичко в мен, всичко в моя път отразява Те и Твоята красота. Изпълвай Ти всичките ми дни, царувай в мен отново Ти, царувай в мен със сила Ти, на всеки нов мой ден, над моите мечти. Всичко в мен владееш Ти, царувай в мен отново Ти, царувай в мен със сила Ти, на всеки нов мой ден, над моите мечти. Всичко в мен владееш Ти, царувай в мен отново Ти, царувай в мен отново Ти, царувай в мен отново Ти. Добре, нека се изправим да приемем Божието благословение. Боже, моля сега за всеки човек на това място. Нека бъде благословен, нека бъде пълен със Святия си Дух. Нека има сила, Боже, да върви в този свят и да побеждава. В името на Исус, Господи. Амин.